Разговор с протоиерей Добромир Димитров от Велико Търново, един от подписалите се против последното решение на Светия Синод, с което се признава архонтисването. Здравейте, отец Димитров. Здравейте и здравейте на вас и на вашите слушатели. Как си обяснявате най-напред факта, че Светия Синод промени решение, което е било взето само преди няколко години? Аз мисля, че Светия Синод е вземал това решение под различни причини. Първо, че в крайна сметка бяха създадени такива архонти от Старозагорския митрополит Галактион. И според мен Светия Синод реши да опитоми това явление, т.е. да го легализира, да го подчини на някакви правила и норми. Но в случая смятам, че това не е много правилно, понеже такова звание в Българската православна църква, в традицията на Българската църква няма и може би по тази добра причина, която са решили нашите архиереи да постъпят, мисля, че няма да свърши никаква работа. Още повече, че в самата наша традиция, която все пак Българската църква не е от 100 години или от 200, тя е много повече. Ние сме първата църква, която приема, славянска църква, която приема православието и имаме дългогодишни традиции, така че самата тази титла архонт изобщо не съществува. Тази титла съществува в Византия, но тя е абсолютно чиста и светска и показва овластен човек буквално. Но в църквата не може да има такова нещо, защото, както се каза, защитниците на тази титла, това е част от ктиторството и дарителството. Да, но тук получаваме някакво разделение между самите ктитори. Едни ктитори се явяват по-големи ктитори от другите. Тоест, в самата света литургия ние се молим за ктиторите и дарителите, но тази титла, която навлиза и се опитва да бъде вече официална, ще донесе едно разделение именно между тези служения, защото ктиторството бихме го нарекли, че е служение. Още повече, според мен Светия Синод, ако иска да дава някаква офикия или да създаде нова офикия, то не трябва да бъде припознавана с тази на архонтите. Тоест, наистина в член 58 от устава Светия Синод с пълното си право може да дава офики, т.е. титли, които са духовни, които представляват една духовна награда, но по този начин създаването на такава титла архонт, тя де-факто ще легализира този велик архонски събор, който господин Слави Бинев има претенциите да бъде част от него. И по този начин ще урони престижа на църквата. Още повече, че според мен съблазънта е не толкова, че един човек е награден, колкото, че тези хора, които бяха избрани за такива с някакъв измислен ритуал или чинопоследование, да го наречем с неговата църковна дума, всъщност беше една пародия, която беше измислена от един архимандрит, Дионисий, който всъщност това е едно нововъведение. И ние не можем да бъдем съгласни с това. Аз дълбоко вярвам, че нашите архиереи са взели последното си решение под давление и добри намерения, но аз вярвам, че това решение няма да бъде окончателно и отново ще се върнат на решението през 2007 година. Има такива очаквания, впрочем и в коментарите в пресата, тъй като това решение беше взето в отсъствието на патриарх Максим и на 4, ако не се лъжа, митрополити. Днес очаквате ли патриарха да каже нещо повече по въпроса до този момент? Мнението му не е чуто. Не мога да коментирам това, понеже наистина не знам, но аз смятам, че дебатите и решението те първо предстои. Нашата подписка на свещенослужителите в интернет, която беше не цели да урони авторитета на Светия Синод, напротив, да помогне и да бъде една съобразна подкрепа за правилното решение. И според мен Светия Синод трябва да се слуша в своя народ и в своето свещенство.
защото църквата това сме всички ние. Кръстените, миропомазаните, ръкоположените. И както беше ревизирал решението си по Нова година относно инвитро оплождането, така смятам, че Светия Синод ще ревизира и това свое решение. Все пак ние нямаме претенциите за непогрешимост. В църквата не погрешиме само Господ Исус Христос. Разбира се, ние живеем в този свят и различни сили от този свят се опитват да наделеят. Така че според мен е здравия разум и най-вече вдъхновението на Светия Дух, който води и управлява църквата, защото наистина е така, ще ни помогне да излезем от тази криза. Но въпреки това има контраподписка, т.е. не знам дали е редно да се употребява в случая думата контра, но има подписка на свещеници от Пловдивската митрополия, които застъпват позиция за архонството. Усещате ли, че има линия на разделение или вярвате в диалога? Не смятам, че има линия на разделение. Самата църква винаги е диалогична и съществува в диалог. Решението, което според мен се е вземало на тази свещеническа конференция, е да бъде подкрепена точно титлата на господин Манджуков с неговото дарение. Но добре, излиза въпроса обаче какво ще правим с тези архонти, които меко казано не са част от църквата. Аз честно казано... Съмнителен бизнес, хора, които достатъчно е да видим блога на Слави Бинев, да видим как той се титулува, нали, тия титли, които са светски, едва ли не, които се предават от баща на син. Смятам, че това е опасното и смятам, че Светия Синод ще вземе това предвид. Църквата винаги се обявява срещу легализирането на пороците. Ето виждате, нали, ние се обявяваме срещу, или по-точно не обявяване срещу, защото църквата никога не може да забранява, но тя трябва да показва истината. Ето ние се претенциите, нали, за толкова легализирането, да кажем, на проституцията, не можем да бъдем съгласни с това. Аз смятам, че архонството също не може да бъде легализирано, нито да бъде легализиран който и да е грях. Така че смятам, че ще има преразглеждане и вярвам, че много от нашите архиереи със смесени чувства са гласували последния път. Последно, вашата инициатива за подписката кореспондира ли по някакъв начин с подписката на обществениците или това са две различни инициативи? Аз смятам, че всичко е част от цялото това, цялата тази реакция срещу тези личности, които станаха архонти. Не може да се каже, че ние сме се наговорили предварително. Не е това инициатива, която се поражда от нашата съвест и от нашата вяра.